Коста хора, днес почвам нова поредица на Майнкрафт. Опа. В Endergod. Сега тъкво влязох. Да. Така. Ето тук има 6. Да. Имам с някакъв спад на FPS-а тук на спална, иначе се дига 60, 20, 50 хиляди. Така, нека да започнем и да оцеляваме, бейбе! Мисля, ще спра клипа на пауза, за да взема ключовете, ендър кейовете и ще пусна пак да видим кой ще спечелим. И върнах се, взех ключите. Сега нещо късметли иска да спечелим. Там се викам да се ги махна. Тук някакви глупости. Ето вижте какво може да спечелим. Парички, може да спечелим 15 бона, кит емералд, китове мухове и да отваряме. Моля ти са нещо яко, моля ти са нещо яко, О, ко ми са падна, бе? Кит голд. Тей. Пак. Искам фул, брат, или легендарки. Моля. Или бъдърки, бе. Кой ми са падна, бе? Кит обсидиан. ОМГ. И последния ключ. Кой са пада? Nothing. Басти якото. Така, нека да започваме и да оцеляваме. Кой че бе? Ето тук си намерих някакъв чест. Чакайте да ги покажа. Трежер чест. Разбрах. Чаят имаме още един кей. Пак Kid Gold Day. Имам Lan Legendary Apple. Той поне меч ни дават ли, бе? Бат, скрънци брат. Тук имам някакви глупости, които оставям. Как шано. Тръгваме пътешествие. Ако умрем, няма да е хубаво. Варна майка. Мат сизе. Пазикам се, брат Киш. Чакайте малко да поздравям. Сега започвам да оцелявам. Мале, сега ако успея да избягам, дали не, ще бъда голям късметлия. Так. Бягай на черешата. Базикам се. Бягай. Аре, беги, бе! Спринти, бе, умрел. И знамето байра, duration 60 минути, съм не така. И знамето да Мерцедеса за 2 часа псува на Хелпоп. Да псуваш на Хелпоп. Бахтякото, брат! Чакай сега, тук нещо може да се чупи. Да попова. Какво правим? Нееме дръво, нееме материали, нищо нееме. Барабанче сам за мен. Тук побъркали са, бе? Аре, бе, брат ми, ко стана, бе? Някой за PvP, не съм аз, брат. Тян, пити, PvP. Да Мерцедеса. Бахтякото ими, бред. Да Мерцедеса. Ко каза, ко? Те с много спама тук, бе. Чайте да се намала малко чата, бе.
Chat settings, scale. И така, че са дразна. Който знае турски, Зверо. Зверо Бренер. Дани. Баба Ганка. Зверо. Professor Nation. Професор Nation. Са те смотани имена, Еля Мон. Аре бе, братки, са те с факшени тука, бе. Продължаваме на пътешествие си, защото за малко да само уби. Blaze PvP. Бака, абе, аре спрете са, бе, са те с факшени през 2 секунди, бе. Има тук. It's dangerous to go alone. Тебе, ако те интересува, бе, брат. Абе, какви са те с факшени, бе? Прос. О, къв съм жъмпър. Ба, не мога да се чупи човек. Те сняли да ресват чупания сървър, бе. Е, тук има едно крафтинг тейбълче. Дай ви са и две. Да се го взема, не мога. Острова на победата. Те са много зле обаче. Нов комп, нов нет. Няма да имаш лак. Аре бе, какви острови, какви победи, бе. Дай ми 5 лева, бе. Тук пак ли факшън, бе, брат. Отивам на спална и ще тръгнем и другата сука. Защото нещо 7 минути загубихме. Кога мога да си го вземат? Купувам хелпер. То с някакъв диамантен тук. Чуката, бе. Брат, тук на спална нещо ми цепи. Човека. Му лага, брат. И така върнах се, малко ще лагвам, не знам що. Бягай, че тук, ако ме подкара някой майчице, по прайса лага. Тук, ако ме подкара някой ужас. И там има един комп. Аре, е, тук има едно овса, която не мога да убия. Чайте да увелича малко чата, защото нищо не мога да разбера. Е така. Топ! Как я взе главата за $1? Нормален ли си, бе, брат? Исках аз, бе. Аз сега забелязвам, че оня казитаха на YouTube. Чакай, аз ще кажем кажете. Тук има малко смотани хората, че
Може и да ми отговорят. Ето някакъв Рембол, някакъв Хайдуто, беглеца на детели, Рембол Ангел. И тук има някакво прасе, бейби. Даде ми 2 пари жалки. Продължавам нататък. Да, от някъде моля да взема дърво, човек. Мога, бе. Ето откъде. Взех си дърво. Ето тук пак мога да се взема. Супер. Така. О, what the fuck is this? Какъв беше това, бе, братчето ми? Чай да бягам, защото някакъв... какво става? Само си чупа някакъв дърво и човек и някакъв се спамва на дървото. Има фана страх, чакайте да бягам. Тук факшън ли няма, бе? Тук няма факшън, бе, брат. Ти всичко ме е моё. Дървото измай. Няма фактион тук. Така. Нямам какво да говоря, за това не говоря. Толкова да събрах наред да се чупим, брат. И там има крафтинг тейбъл. Тук е забранено да се казва къли, бе. За жалост. Луди. Да Мерцедесът ти много яко ими, бе. Чува се къде се направим хом. Ще да взема още малко дърво и тръгвам на пътешествие. Къде да се направя хом? Луди сядте ми за расизъм. Расизъм. Басия. 100 000. О, тя е яка. Брадвичка. Да, бързим. Тук има кол, Ще го взема. В принцип не съм фен на факшн серверите и че не знам доколко ще оцелявам и колко път ще бъда рейдван. Но сорка, ама
Мале, брат, някой превзел спаун. Ехе. Много са зле тука, бе. Ужас. Каква полза имах да превземете спаун, бе? Ви сте много тъпи, брат. Какъв акшен ли има, бе? О, глави има тук. Почти нямам храна. Помоги, брат. Пак факшен. Тук има две овци. Така. Стана, бе. Къде да се скрие? Това е въпроса. Еми, сет хом вън. Тук. Или пък не ари. Пасиш. Горе. Е, тук ще сет хом. Пием на спауна. Другия път ще си намерим място за... И ще направим хом. Надявам се да ви хареса клипа. И чао!